Еми хора, тук за съжаление нещо остана и ми бъгна това. Телефонът. Чайте да си оправят. А това са тая ли? Как трябва да го купим? Това така ли? Не, това не го парай. Това го зарежи, това нека си така. Тиквите не знам, ако ги изкопаме, какво ще им стане. И откъде е за място? Сега ще ги копам, много Кима се върне в басейна, брат. Как само, брат. Ойде, нощи. Як ли ни е басейна, бе, Кали? Бат, яки. Ако имате някакви изисквания да направим на някой друг, ако след малко може да влезна в някой друг сервер, защото аз имам много сервери, в които съм играл. Малко грешка направих. Вижте, нагоре. Да оставя. Да. Не там, не в този чест. В кой? Там в мината къде. Добре. Там съм ядената, тук. Този чест тук ще е само за къщата. Работите. Кали сtă... Не излизай, връщай. Аз ще успея хора ми. Влизай бе. И на мен така ми бъгва. Не е бъг. Просто нещо става. Абе, пич, това чест го препълнихме. Не бе. Още има място. Утафу, аз имам някакви пройтоси. Имаме... Яйце. Ей, аз имам треди, имам някъде яйце, аз отде го оставих. Отивам се пусна с количката. Не се пуска, защото количката ще отиде. Не. А как се правят те? Не бе, моля те пусни ме. Абе, стига бе, ляне. Браво, пусна сама си. Не, още не. Айде, нещо. Как се прави това, бе, Кали? Кое? Май се сети как. Къде е са това? Кое бе? Ето го. Сега ще видим как се правеха те. Ето. Идвам нагоре. Чакай, не идвай. Аз слизам, чакай. Ще продължим това. Обратно. Чао. Чакай, не се качва. Айде, чао. Тук малко телефонът от деве бъгна, както казах. Но ще качим и този клип. Кай слезни от количката и я вземи. Как? Скочи! Без това тук. Опа! Взе ти къв. Да. Викам, те старина нагоре. Ай, какво става? Бъгва. Чакай, Кали. Хой, вземи айрана. Имаш ли айран в теб? Хой, вземи айран. Тук трябваше да, ето там има чест. Ще оставя тези. Взе ли айран? Вземи айран и идвай. Не. Колко? Вземи колко вземи. 35. Вземи ги, да, те така. Пък ще направим. Слизай. Че аз мръдна да ме удариш. Идваш ли, бе? С бесна скорост. Я. Сега тук малко ще намалиш. Кой ще намаля? Какво става? Забих. Ама, де бе? Дай айран. Фърли го. Задръж копчето. Фърли ли го? Тара. Сега ще направим за цел айран колички. Така. Там оставам количките в честа. Аз си взема една и ти трябва да имаш една.
Имаш ли количка? Не. Аз сега ще ти дам една. Ето. Къде си? Пусни малко музика, бе. Чакай. Махай го този пулю, къде го слушахме. Я момче качи два нови клипа. Ето тук има още една. Не, ще оставя в горния чест. Антонио Озунов. Еле, я момче. Сега тук гледаме на Момчил Димитров клиповете. Не, това не е. Това е на Антонио Озунов клипове. Тръгнал да играе в FIFA, който не е играл от много години. Моля ви, не бих се абонирал за него. Не дейте. Ще направите грешка. Да. Да, как викаш. Сега ще видиш какво ще направя. Не знам дали ще стигнат релсите. Сега малка музичка от нас. Аре. Сега махни това тука. Кое? Това. За какво? Махай го. Ще видиш. Не бе, не това, бе, това. Кое бе? Не видиш. Мръде. Вземи го. Ебал майка. Ето, тук ще съм. Каля се мръдни. Отрави си. Да видя какво се е получило, дали е хубаво. Идвам аз. Не е лошо. Бива. Това тръгна без мен. Не. Дай му. Малка катастрофа. Айде, риска нагоре. Сега тук трябва да изкопаме малко, защото виж как като сутра не взима кръв. Кали ти посади ли в градината? Не, да. Ама той вечер. Вземи си количката. Не мога се. Ти не мога по градината. Не се гъпа малко. Така сега тук оставаме релсите, защото ако ни убият, става страшно. Кали аз си остава тук малко работите Diamond. Само вече си взема. Имаме този чест май се препълни, да, още малко му остана. Вече няма място в честа. Сега ще трябва да намерим дърво от някъде. Ей, Кали, нали има дърво? О, да, пораснали са дървета, така ли ела? Виж, тук има овце. Ако има някой да ме прекрива и да ме убият. Или ако ме убият, просто да ме върнем шкалците. Виж, тук има бая дървета. Да, както Кали сега написа, да се абонирате за него и за мен. Той се казва Продива, аз съм Илян Аджията. Хаджията ми. Хаджия. Аджията, бе. Хаджийски. Аджията, като скам. Добре, да е. Хаджизи. Кали, ела сега бутнем тези листата на дърветата. Че ебата, че аз не съм правил граница. Толкова аз тук посадиш.
хора, малко късно ще качим този клип. Какво ми взани, бе? Кой се ти за мен? Некос. Аре, стига, бе. Аре, се правя чещо. Се ебат майка. Не те закачат. Ти люди, УТФ, бати бъга се получи. Нали чупат листата, изведнъж падат. Интересно. Да. Каля, ако можеш да дойдеш те там да ги щупиш, е много добре, ма. 60. Имам 6 фиданки. След това тук дърво. Как тя разбира, че съм посадил чушките? Или какво се пада там? Виж, не се съдят. Как се съдят ти чушки, бе? Не бе, трябва да има, бе. Не се сади така, бе, Кали. Трябва да има листа, аз пък листа. Аз ще посадя нещо друго. След това тук ще го прави. Тук, бам, бам. Бам, бам. Помагай тук. Гледай как падат. Че отих на Хаско. И да, хора, един път играем лига. И за малко да ни убият. И ние нали, ние играем там на ранкет. И за малко ни убият. И ме му убиха и аз казах, сега вече отидех на Хаско. И след това и Кали го убиха. И си викам, айде, отидехме на Хаско. Ама не, че И се спукахме от смях. Че не беше така, нали? Аз те умирам. И аз бегам от Ривена. И само той вика, айде, отидай, Кали, отидай на Хаско. И аз, нали, я взимам. И как съм под терата, не мога да избегам, смея се. И не мога да избегам. Защото той вика, айде, Кали, отидай на Хаско. И аз разбивам се смея. И какво да правя? Смея се, не мога да избегам и терата на килна и Ривена въде. Сега Кали ще направи малко... Често е, че нямаме. А дърво ще трябва ли за нещо? Супа ще правим ли? А то супа как се прави? Ма не знам дали има изобщо се прави. Защото аз мога да направя... Сега ще направим такова. Ще направя още често. Ще направи... Такова... Сега на момчу трябва да му търсиме... Има ли даймонд още? Той май има да... Той май няма да игра с сигурно. Що? Я виж колко време видео. 14 минути. Аз виках малко го спирам. Окей. Хора, след малко ще приключим. Да стане 15 минути точно и ще приключваме. Омага прасе. Къде? Бам! Ай, умрата има удар дема. Хора, ние ще приключваме за сега. Но утре или после пак може да снимаме, но може да го качим утре клипът. Довиждане и пак ще се